Здравейте! Извинявам се за лошото видео. Предишната камера беше пълен фал. Сегашната пък не може на пауза. Изобщо сме фал с камерите, не знам. Ами днес ще се парвалям на тази писта. Чакай да покажа. Тази мога доближава. Ето пистата. До тази снежна топка. Да, поне доближава. И целта ми ще е свободна и да съборя тази снежна топка, да я щупя по-точно. Да, ако не странично. стане, може случайно да пръсне и да почне да бия хартия. Това е, нали, подобно. Добре, има много опити. Няма много да се стопира. И друго... Кажи за борбата с моя коша. снимач... Щяхме да снимаме, нали... На някой казах отдрано с... Коч, ако знаете какво е, мъжка овца ли беше? Да, той ще иска да се бори. Сега щях да се боря с нея, но това се отложи. Нещо не беше съгласен. Да, не беше съгласен Коча. Ами, добре, покажи пистата, като се догоре с мен, покажи пистата и там имаме и дори препятствие, една дупка, в която... Те видяха зрителите. Ела, че я покажем дупката. Това е пистата. Ето снежната топка. Събосни в нея. Да, ще. Ето и тук има дупка. Пистата мина точно през дупката. Едната скаше в дупката. Честно казано... Ще опасно. Честно казано, тази дупка не мислехме да има, но просто се появи да се прави пистата. Това е, сега ще ме гледате като падам повече от 20 пъти. Иване, като е с мен и ще слиза с мен. Не, ще снимам тук. Няма да се кърва много, поне върне страната на пистата да може Добре. да... Падай де! Падане. Чакай, ти още да се тръгнал, пък падаш. Доближих вече. Да, ето тук има тор. Може да се бъсни много яко в него. Тук отстрани има дърво. Просто е екстремно. Растение! Сега аз се отместя и ще снимам до трапа. Давай! Нищо, давай пак. О, дупката! Видяхте ли ще тук? О, добре. Това няма пауза, така че ще трябва да гледате като се качвам пак. Ако ви е скучно, просто си пускайте музика. Добре. Или питайте Афав, с коя програма качва снимки или музика и ви кажете. Иначе, няма да има. Да мога пуснеш музика докато катериш. Да, нещото. Не на телефона, ще е тъпо. Знам, че го има като вариант. Не искам да мога да качвам картинки. Питайте Авчо. Ох, тая дупка. Ето я, отново той се бъсна в нея. Нищо, аз отново да я покажа. Мини през пистата рамо мачкаш. Той не ви е казал, това е то. Да, казах, това е тор и това е тор, а онова е дърво. Но е замръзнал и не е много. Да, само падаш. Но падате на него, да? Да, ето. Първото падане в тор. Това на тая камера колко издържа? Много. Вече сме снимали 4 минути. Мога да снимам цял ден, няма да се изхъби батерията. Това е доброто от тая камера, батерията не се хъби бързо.
Ако не се чува хубаво Радостин, усилете видеото и тонкомпите, защото може да не се чува. Добре, той тръгва. Да, отново ще покажа трапа, като минаш през него, разбира се. Ко правиш ти, бе? Добре, шината се заби в дървото. Ти се търкаляш. То спът карай както трябва. 6 минути. Като чакате, моля, абонирайте се, дайте положителен вод П, пратите на приятели и така. И пак повтарям. Снимам, бе. Пак повтарям. Пишете ми като коментар какво да правя и всеки ще се изчете. Да, бяха писали да се борим. Ай, няма да качвам клипчета всеки ден. Може и някой път даже да пропусна 2 дена, най-много 3. Но, така. Бяха писали да се борим, ама ако ние се борим, кой ще снимай? Да. Мислете малко. Аре, бе, хората искат да видят как се прибиваш в топката, а не как пари. Ай, че фотообектива го заболяха ръцете. Викам, фотообектива го заболяха ръцете. Топката. Какво е чувството да се босиш в топка? Добре. Все още ли се чупи? Дай пак. Да. На 20% е щупи. Да, пак ще бускаме.
Добре, ай, върви се блъскай пак. Добре. Но... Щупи се. Това топка. Лепо! Нещо! Май, приключихме с топката. Нищо. Сега Продължаваме малко с снимай, дупката. като се пускам. С дупката. Гледай да оцелуваш дупката. Я да пускам. Не дей. Спокойно, аз ще отпуша. Нищо, аз ще отъп. Не. Бъде забавно. Растини, я покажа как разбиваш неща в главата си. Не. Това не е. С качулката, ай. За зрителите. Ако го направиш, те ще дадат положителен вод, нали? Пак не се пускам. Първо разби нещо в главата си. Заради този капут. Той започва. Не оцели. Това е твърде малко. За твоята. Аде! Може да се. Камерата. Добре. И какво друго? Сега се спускай. Не! Пак ли? Да. Налага се. Да се вместим някъде в 20 минути. Кой ще кажеш? Стига ли ви? Не, няма да ми. Колко знаеш ми качиш едната нагоре. Аз снимам. Сори. Да, ще снимам. Не. Моя снимач иска ли да се пусне веднъж? Може. Ама ти ще му снимаш. Да. Но се качиш едната. Да. Ръкавици? Да. Ще ми трябва. Веднъж първа. Да му дадем и на него малко да се попуска. Кажи за кампанията, която пуснах във Фейсбук. Каква кампания, бе? Да направим, да достигнем на Абе. известен. Кажи какво Той трябва да са си направим. негови глупости. Добре, ще го кажа като такова. Почтай. Това? Снима, нали? Да, снимам. Ето го капут едно. Абе, Ето, доближавам. И... Ме, красавец. Мале. От циганска помощава. Да. Аре по-бързо, мразя да снимам. Чакай се возя, де. Не съм мързел като него и се качвам нагоре. Де да се блъснеш тура, поне да ни е забавно. Поне да ни е забавно, секунда. А така, няма. Доближавам към идиот. Качвам се. Гадно е да снимаш. Да. Пече слънце и не се вижда много. Поне там не се пада и... Там не изпускате нищо готино, така че може да слеза. Фана ме мързела. Де? Ето го и там горе. Аре, бе! Тръгвай! И то тръгва! То е животно, свикнало е да сачи писта. Върви, а? Служи го да се блъсна в него. Аз ще го сложа. Да си камерата, дай ръкавиците първо. Наближавам. Абонирайте се. Не дейте. Вижте какви луди работи правим заради вас. Не дейте. Не го слушайте. И мисля, че видеото ще приключва, защото като имам батерията се изхъби. Ще пусна още един път. Колко време мина? 14... 15 минути го слушай. Ще издържи още едно пускане. Значи, верно е. Ако се изключи, ще запомните пускане.
Май не. Нали? Не. Ясно. Дай по-добре да приключваме. Не, Какво ще кажеш? да това памети. Добре, айде да приключваме. Ние с него се пускаме повече, не спира още. Той казва, че батерията му издържа цял ден. Да, ама не знаех, че ни издържа на снимане. Както е. Добре, сега напишете в чата и ми кажете, не би ли трябвало всеки апарат да има пауза? Айде, напишете го. всеки 10 човекари, 10 човека, 10 фотоапарата, да нямат в България, но това е странно да няма пауза. Ами, добре, как се казва? Радостин Колев. Ами, ще качвам други клипчета, сигурно утре ще да утре. Ма не знам, ще видя. Утре или понеделник. Дори може и да пропусна 10 дни. Кажи за фен скайпа. О, да, имам фен скайп. Колев 36 без как беше. Добре. Ами, ако искате, ще пратете ми помощник фен скайпа. Ако искате да видите. Друго, какво беше? Ами... Чакай си чао пък. Нещо друго чакам. И чао.